Гледай сега! Какво време се отвори днеска? Път викат на Спасов ден, сели ти дощ. То все, ама... Его, днеска го размина. Ай, Тъмчко сега понапече сланчица. Погледне, то всичко из боя стана. Как ще се коси, как ще се суши. Добър ден, дядо. Добър ден, майце. Котро си ти и откъде си? Аз съм от Смолян, от града. От едно сдружение за честни избори. Какви честни, майце? За честни избори! Нали идат избори сега? На 25-ти. Та ще гласуваш ли ти сега? Дязна син всякак. Няма дезна. Ти си възрастен човек, трябва да ги знаеш тия работи. От всеки глас зависи на къде ще вървиме, трябва да се поуправим. Че то от нас, майци, какво зависи? То зависи. Виж сега, трябва да ти кажа, че от всичките зависи. Гледаме тук отзад си залепил плакат. Какво съм залепил, син? Плакат си залепил отзад. На свали викаш ти? Че дязна, майци, то мина едно дете тище. Вика, дядо, може ли това да туриме сва? Викам, че да, син, тури, че го то тама няма да дуе на хайваните. Па какво е, що, син? Че ля гледам това. Кандидат депутат, за някой от тях ти трябва да идеш да си пуснеш гласа. Какво да си пусна, син? Гласа да си го пуснеш. Ще си пуснеш ли гласа? Дали ще си пуснам гласа? Че да, бе. Щом трябва, ще го пусна. Юбря!